Здравейте, скъпи приятели, в днешния най-нов епизод, който е ненаучен, в него ще видите пилотния епизод на най-новия сериал, създаден от мен, Чудните и невероятни приключения на антилопката Цецко пред вратите на Ада. В момента вие виждате Цецко, който стои пред вратите на Ада. Ето, той се движи, така плаче, а така се смее, дори може да гледа в звездите, които не съществуват, тъй като той е в Ада. Там няма звезди. Как започват приключенията на Цецко? Това е интересен въпрос, но за сега ние по-скоро ще се върнем назад в миналото на Цецко, или по-скоро това, което той си спомня за неговото минало. А какво той си спомня? Цецко си спомня за тримата герои от град Калофер: Пон, Джон и Бил. Град Калофер. Тук те са живели. Това е доста преди Цецко да бъде роден, около 700 години преди дори Цецко да се научи да пее и да танцува по начина, по който сега го прави. Какво си спомня той за тях? Тримата герои, Пол, Джон и Бил, преди 700 години решават да отидат до нос Смирненски, който се намира ето тук, за да се срещнат с феята Лидия и да успеят да открият лек за болестите, които връхлитат град Калофер. Тогава още не е град, но той скоро ще стане. Ето ги и тримата герои, които, разбира се, потеглят по своя път. Хоп-хоп, хоп-хоп и хоп-хоп. Пътя им е дълъг, но те решават да минат напряко, тръгвайки през Дряново. Вървейки те, какво откриват? Откриват, че в град Дряново тегне мистериозна болест. Мистериозните болести за тях са нищо. Веднага Пол скача, Джон върху него и Бил застава ето така. Чрез тази конфигурация те веднага измисват лечебен хляб, чрез който болестите изведнъж в Дряново са излекувани. Хилядите хора, които са излечени вече, подскачат и им правят паметник. Паметник, на който те тримата са поставени върху фундамент и ето така, върху този фундамент, те гледат на север, което в Дряново е изключително важно. Т.е. това е една поука, която дори съвременните хора трябва да си вземем. Продължавайки нататък, преминават през дълги препятствия. Какви? Винаги може да се сетим за тяхното необикновено приключение в град Симитли. Когато там, в този град, те се срещат с фотографа Стефчо. Стефчо не е обикновен фотограф. Той търси ротондата от град Симитли, която
толкова рядко срещана, но това е друга история. Заедно те застават ето тук и, така да се каже, се сливат с всичко наоколо, с самата природа. Бавно тогава преминава самата ротонда. Ето я. И Стефчо я заснема. Той заснема ротондата, която бяга и крещи. Но снимката вече е направена, но както знаете и неговата съдба, или може би не знаете, е предопределена от други неща. Стефчо си отива, а нашите трима приятели отново потеглят на път, който и те не знаят. Пътя е някакси ето така, защото те трябва да минат тук, но те вървят на тук. Тъй като Лидия е фея. Лека по лека минавали дните, изминавали часовете и Бил се разболял. Бавно болестта го поваляла. Пол и Джон се събрали, поговорили и какво решили? Сковали малко червено съндъче и положили бедния Бил в него, след което го поставили под моста. Ето го моста. Поставили Бил в червеното съндъче, дълбоко скрит под моста. Бил вече не съществува. И само двамата наши приятели продължават своя път. След десетки хиляди други приключения или какви ли не забавления, дори те се срещнали сами със своите глави, които осъществили пък контакт по съвсем различен начин. Смятам, разбирате, главата и не само тялото, но и дори ръцете и краката вече били поставени под нов знаменател. Вървяли. Изведнъж сушата започнала да свършва. Какво идвало след нея? Нещо много по-страшно. Вървейки по това страшно нещо, Пол и Джон изведнъж в просъница, да кажем Пол спи, а Джон е буден и това се нарича просъница, тъй като единия спи и другия е буден, те видяли силуета на феята Лидия. Той бил ето това и се движал. Пол веднага събудил заспалия Джон и двамата тръгнали към нея. Когато тя се появила точно зад тях. Дълго я гледали. Много дълго. Накрая Джон пак заспал, а Бил седнал точно ето тук. След това Джон се събудил, Бил се изправил и те я попитали. А тя им казала това, от което винаги ги е било страх.
И така тази история свършва.